Шо овкаш, бе, Буби, шо овкаш? Мама ще обава ти ви каже, не излеме нас забавили на пиджами по контейнерите таму, по улици. Джо дома ядење нема. Ало, оператор 16. Деак сакаш една порака за тате. Од цаци. Тате, иди си одма дома. Буби го боле меот. Фала. Добре, Буби, ти го знаеш тате каков. А ти знаеш од кама еднаш мај си туриста по снопец. Сега ќе дојде разлутен. Ти знаеш он колко тешка рака има. Оф. Още ли те боли тук? Море, шо работите? Си го пуштил брат ти да изпаđа надвор. Не ли рекоме да го чуваш да го пазиш да не се разболе? Не се заебавай! Стани, айде бегай! Де бе, тате? Сине, шо ти е мешто те боля? Ядиш ли? Яде ли, бре? Не яде нищо, ич нема апетит. Дали 3-4 пати е яден от сабајали. Те боли ли, Буби? А те боля, а? На доктор бете ли? Го однесоте ли на доктор, бре? Слушаш ли шо ти зборувам? Како не одма го однесоме на доктор? Боназарто ти одма го испратиме и лачите да изема од аптеката. О, сине. Ќе биде арно. Кажи ми, оджин има ли? Изгоре од оджин, 40. Си искам аз го мачкате? Шо фајде бе, тате? 4 пати го измачкајме од сабајали. А лиже. Не може леко да се фане. Ти не ли разбираш? Когато ти го оставам, трябва да го пазиш, да му даеш да яде, да го облечиш. Не гола половинта надвор го пущаш да излева детето. Добро. Ако, синче, ако. Оди види некој звоне таму. Шо ти е, бе, синче? Не боле. Те боли, а? Ќе биде. Треба да аптиш малко. Тате, че Блажо комшијата дојде. Добър ден! Комши, пали дојде? Шо треба сега? Я дойде малко, ако може да ми дадете от това месец, трябва ми дойде комши. Не, верно ми да дола. Де сине, оди вземи това пола бише едно, дай му се замезат. Пола бише, че го вратам аз, не. Де за пола бише, че го врачаш. Добро. Шо е с тия момчето там, не? Се разболел много прелаката, много шета на улицата. Како няма да настигнем, мешето го боли там, цел ден топката, а бръкат надвор го гледам на мајци тука, после вода пия ладна. И навечер по кафики, кой знае дека излеват. Ти комши да изтегнеш малко, много си изпушил от вас, знаеш. Ти мене че ми кажеш. Бегай, ай там, ай оди у подрума да им готова. Добър ден! Царство дека от подумат ли? И аз от вас страна си идам. Приятно! Боли ли си не? Боли, а? Тате, вече Блажо много зачестай ми вчера яйца, днеска месо ми воа. Море, то не е твоя работа, ти не се меше тук, кай ва жираф така ти да кажи. Ам тате поилачи го Че пресвисне изпратиме. дете. Ена го иде. Че пресвисне детето. Тате, суден цайка ни иде бе вие. Това детето ваше ли е, бе? Абе, много бързо търча това, бе. Бързо е. А и по дърва скока много. Едва го фатих. Седи. Четворуйца на тросет, а? Де бе, майстор, де полека сега. 265 динара казна. По една ракия ки даваш? Че дам, защо да не дам? Ракия ли е проблем? Не пием ракия. Море, колко пъти ти рекол да не тръчиш бързо, че слагаеш некого? Затвор, че леж месите за тебе. Я бързаше за илачите на бата. Дай лачите да видам. Воа, 3 пъти предия ден, че му го давате. Воа иде 3 пъти после ядење. А воа пише тука половинка, ви че му дайте цела ударна доза да биде воа. Цело и да го ококорите одма. Разбирате ли? Да. Слушна ли си не? И аз сега че одам на работа, на майка ти вече, че й кажеш по-лесна храна да направи. Едно бишенце до 20 кила, не повечко. И сега айде гледайте го, брат, и много чото да го едете вече. Тате, нич го кокарайме, терайте. Шо ни требеше, шо го викам. Деш колко се изнервира. Нич го кокарайме. Хайде бе, братко ти. Опа!